Скъпи млади хора, вие имате устрима, порива и енергията на съзидател. Където и да отидете, носете спомена за любимото училище и за родния си град. Не се примирявайте с малкото, с посредственото. Посрещайте достойно предизвикателствата и никога не правете компромис със себе си и със съвестта си. Давайте най-доброто от себе си, навсякъде и във всичко. Превърнете младостта си в двигател на живота. Бъдете достойни и честни граждани на света. Бъдете креативни и търсещи. Нека житейската ви реализация е веднага на това начало, което поставихте тук, в нашата гимназия. Желая ви успехът да ви съпътства във всичките ви начинания. Дори пред лицето на сериозните предизвикателства, съхранете вярата в себе си. Носете достойно климентовия дух и сила. На добър час, скъпи поразни деца, успех на държавните зрелостници.